С Blizu Fiber Power сега получаваш още по-високи интернет скорости. Домашен телефон без месечна такса. До 150 телевизионни канала, 18 от тях HD. Вземи в тройните пакети на Blizu само за 9,90 на месец. Поръчай онлайн или на 0700-43700 и вземи още един месец на промоционална цена. Blizu Fiber Power – силата на оптичната връзка.